скъпи гости! Щастлива съм, че имам възможността да кажа добре дошли на всички вас, на най-светлия, най-истинския, най-човешкия празник, деня на родилната помощ или така нареченият Бабин ден. Това е денят, в който изказваме нашите сърдечни благодарности на вас, хората в белите престилки, които безрезервно помагате при появата на новия живот и се грижите за отглеждането на нашето най-ценно богатство – децата ни. Сърдечно ви благодарим! Затова ще направим ритуала поливане на многоуважаваната, обичана от всички нас, в чието ръце са поклакали стотици деца на община Симитли, нашата акушерка Цветанка Николова. За да полие, ще поканя и майката на първото бебе за годината. Но нека да не забравяме бабите. Не случайно казваме Бабин ден. Бих искала сега да изненадам и една млада майка, и една млада баба, които имат голямо участие, особено младата баба, през всичките тези 13 години, тя е един от основните организатори на този празник. Това е нашата колежка Мартина Симеонова, която през миналата година стана баба на първородното си внуче Ивайло. А да полее на нея, искам да помоля да излезе Ваня Карадакова. Тя дари със живот малката си дъщеричка Никол и по този начин семейство Карадакови, които са любезни, гостоприемни домакини и собственици на Метана Кукерите, където провеждаме това тържество, се увеличи с още един член. Както се плъзга сапуна при мине, така да се плъзгат и белитата при раждане. Честит празник, мили майки! Желая на вас и вашите семейства много здраве! Желая бебитата ви да растат здрави, да растат усмихнати, засмени, да бъдат бели и червени. Честит празник! А сега младата баба и младата майка. Надявам се, че повечето от вас на 8 януари или на днешния ден са полели на своите майки или свекърви, които са ви помагали и продължават да ви помагат при отглеждането на вашите деца и техните внуци. Искам да пожелая на всички майки, бъдете смели, раждайте повече деца, затова сме ние бабите да помагаме и да ги гледаме. Докато се младят. Да, докато се младят.